Сутрин, уважаеми зрители, при мен вече е Миглена Каканашева, дизайнерът, с който всеки четвъртък си говорим за актуалните теми от седмицата. И сега от известно време сме започнали една тема, която търпи развитие през седмиците. Става въпрос за София Fashion Week и за модните седмици изобщо в света, които се състояха. Една много интересна тенденция Меги е засекла по време на провеждането им, че повечето известни модели всъщност са деца на други известни модели, бивши. Нали така, Меги? Да. Всъщност, ние днес по-конкретно ще поговорим за децата на известните личности като цяло. И после, разбира се, ще минем през модата. Нормално е, когато родителите ти са на абсолютно всички списания и когато родителите ти са всеки ден по телевизията, твоето детство също да премине по снимки и списания. Да. В момента, в който започнеш малко да растеш, ти винаги ставаш известен сред съучениците си, съответно в Инстаграм и в Фейсбук започваш да имаш много последователи и без да искаш ти се превръщаш в модел на марки, които чрез твоята и чрез популярността на родителите ти искат да увеличат своята. Така че къде щастливци за това, че са деца на известни личности, къде пък усъкатени от известните си родители, децата на известни личности най-често не падат по-далече от дървото и също стават известни личности. А ние сме си подготвили и снимки, ако искате може колеги, да ги разгледаме. Да пуснем снимките вече, да разказваме историите на конкретните известни деца. Митко, ти искаш ли твоите деца да станат известни? Това е техен личен избор. Дали е въпрос на избор, популярността или хората те избират? На мен ми се иска да ги разгледаме в две групи. Ето виждаме сега Анджелина Джоли. Анджелина Джоли е страхотен пример за дъщеря на известна личност, която успява да надмине баща си, който също има Оскар и тя прави какви ли не неща. След нея ще видим Майли Сайрас, която е също дъщеря на музикант. При нея пример е много интересен, защото тя успява от много малка да стане известна и после да претърпи израстването в известна като голям. Ами семейство Шин, виждаме, те всички са известни. От популярен нагоре, да. Да, актьори са всички. Майли Сайрас, да довършим за нея, тя успява от дете актьор сега да се превърне в един от най-известните изпълнители, който, както знаем по примера на Линдзи Лоан, насам вкъщи. Е много трудно, защото повечето от тези деца, които стават известни много рано, претърпяват зависимости и проблеми после в развитието си като възрастни, докато тя успява много добре се интегрира и сега като възрастна. Парис Хилтън, наследничка на хотелите Хилтън. За нея бяха казали, че тя е известна с това, че е известна. Те за всички казват така, обаче тя има собствена марка дрехи, тя е популярна с това, че е изпълнител, участва в много реалита. Други реалити звезди са семейство Кардашан. Те всички са известни, всеки с нещо. Ти харесваш ли Ким Кардашан, Митко? Не я познавам и няма как да я харесвам. Вися, между другото, тя поставя една много важна тема според мен. Това за хората, които като малки стават известни, след което преминават към алкохол, наркотици. Случая с Маколин Кълкин също се е точно такъв, нали така? Да, това за Маколи Кълкин е така, обаче Ким Кардашан я бъркаме с Линдзи Лоан, предполагам. Ким Кардашан, тя отскоро е популярна, особено с това, че се ожени за Кейни Уест. И много популярното при нея, че в момента, в който тя стана популярна, цялото и семейство станах реалити герои и абсолютно всяка тяхна секунда се снима от всички. И тук сега за седмица на модата, нейната най-малка сестра, Кендал Дженър, тя е на абсолютно всички известни ревюта в момента и всички спекулират с това, че тя е получила славата си заради семейството си и че е канят по тези ревюта, за да може цялото и семейство да седне на първия ред и всички журналистите да привлекат вниманието върху тях. Сега според мен е абсолютно всички деца на известни личности търпят този кошмар, да бъдат обвинявани, да, че са известни заради известните си родители. Но пък идва един момент, в който ти може или да се провалиш с тази известност, защото, за съжаление, историята има страшно много случаи, в които деца на известни личности стават наркомани. Например, сина на Джеки Чан, 6 месеца в затвор заради наркотици. Сина на Джус... На Брус Уилис също. Ами на всички почти. Дори дъщерите на Джордж Буш,
са хванати с наркотици и пияни. Тоест, ти може да имаш известни родители, но примерът, който ще избереш да следваш в живота, е изцяло твой избор. И най-често психолозите се задават въпроса, защо децата на известни личности имат толкова много проблеми. Обяснението най-вероятно е в това, че първо техните родители много често са грешен модел за подражание. Тоест, когато родителите взимат наркотици, правят безразборен секс, ходят по пактите, ти най-вероятно, когато си дете, започваш да копираш това, което правят те и ставаш тяхно малко отражение. Да. Другия момент е, че всички деца в началото на своето развитие имат нужда цялото внимание да бъде върху тях, докато с известна личност това няма как да се случи, защото тя постоянно е под прожекторите. Може би техните деца започват да страдат от тази липса на внимание и веднага започват да се бунтуват срещу това нещо, като започват да се правят на лоши с наркотици и с бързи скорости. Но пък за да не тръгваме само към лошото, много са примерите и за успели деца на известни личности, като децата на Мерил Стрип, които са притежателки на модна къща. И двете много приличат. И двете са изключително талантливи. Децата на Синди Карфорд пък още от мънички са модели и са толкова красиви. И сега ли са модели? Да, те са едната. Момчето е по-малко, дъщерята е на 17, може би. И са по абсолютно всички тинейджерски издания. Дечицата на цялото семейство Смит е звездно съзвездие. Изпълнители са и двамата. За тях не сме чували никакви скандали, свързани с наркотици, с пиянства. Кой друг ще видим? Децата на дъщерята на Елвис Пресли. Тук ви саме Маколи Кълкин, казахме се неговата съдба, за съжаление, да, че много често, когато започнеш да получаваш прекомерни за възрастта си неща, завършваш по неблагоприятен начин, но пък тези деца, е добре да си кажем, че те са умели детето да направи семейството известно. Тоест, неговото семейство е било бедно, но благодарение на славата, която той получава с филмите сам вкъщи, семейството започва да живее добре. Същата е съдбата на Линдзи Лохан, която в момента е постоянно по клиники за наркотици. Дъщерята на Елвис Пресли пък има огромен талант като баща си и тя развива училища за музика, така, в които помага на други деца да се развият. Казахме си за Майли Сайрас. Най-интересното при нея е, че тя много често и се задава въпроса, баща ти възмущава ли се на скандалният вид, да, на твоя имидж, понеже тя често я виждаме полугола или въобще в имидж на рок-изпълнител. И тя казва, за баща ми е много по-важно аз да бъда добър човек, защото аз мога да бъда прилично пред телевизията, но когато се другирам, когато карам бързо, когато позволявам на хора да ме използват за техните цели, той няма да бъде по-щастлив. Така че според мен е много важно да си кажем и за децата на известните личности, че тези деца до някъде нямат избор. Те се раждат в такива семейства и по някакъв начин трябва да се справят с всичкото напрежение върху тях. Вие може да се представите, те сигурно колко е трудно и колко е ужасно. Всеки ден, всеки да следи живота ти и ти в един момент да трябва да се адаптираш с това нещо. Тези деца нямат избор в какви семейства да се родят, но пък имат избор как да продължат живота си. И ако обществото се отнася към тях малко по-толерантно, т.е. да не ги съди за всяко едно нещо, което направят и всеки път за най-малката издънка веднага да бъдат повестниците, те най-вероятно ще могат да израснат по-спокойно и съответно после да използват цялото влияние, което родителите им имат, за да постигнат мечтите си и да надградат всички неща, които те са направили. И пак стигаме до отговорността на обществото. Виждаш ли? Абсолютно. Между другото, само искам да вметна, че тая тема ще продължим. Имаме едно интервю, което ще представим на зрителите, може би следващата седмица, именно с този феномен, за който говори тя, за детеубийството. Това така е обозначено от психолозите. Това са деца, които на малка възраст биват експлоатирани именно от известността и славата, така наречената Евровизия, Олимпийски игри и така нататък. Следващата седмица във всяка сутрин. Точно така. Меги, благодаря ти.